Ещё нещо любопитно. Бебе маймунче на 15 дни е спасено от приемно семейство в София. Това съобщават от столичния зоопарк. Последния ден на януари там се е родил малкият Алф. Специалистите обаче установили, че майката няма кърма и това наложило бебето да бъде отглеждано при специални условия в дома на служители на зоологическата градина. Две седмици след раждането си Алф се чувства отлично, храни се през 3 часа със специално адаптирано мляко, поспива добре и си играе. Денонощните грижи за него ще продължават и през следващите месеци, които той ще прекара под карантина заради високия риск да се зарази с болести, които са разпространени сред нас, хората.